Добър ден, уважаеми зрители. Вие сте с новините 12. Аз съм Цветомир Ценов. 122 снегорина вече са в готовност да започнат да чистят софийските улици. А от рано сутринта се обработват със смеси срещу заледяване, уточняват от столичната община. Заради пороите през уикенда продължава наблюдението на нивата на реките и критичните точки в столицата. Реките вече се понижават, заявиха от общината. Продължава и контролираното изпускане на язовир Суходол 2. Днес през страната ще премине студен атмосферен фронт. С преминаването на фронта от запад на изток ще има превалявания от начало от дъжд, който с понижението на температурите на места ще преминава в сняг. От северо-запад облачността бързо ще се разкъсва и до вечерта над западната половина ще намалее до незначителна. Ще духа до умерен вятър от запад-северо-запад. Максималните температури ще са между 3 и 8 градуса. Атмосферното налягане ще се повишава и ще е по-високо от средното за декември. Организирана престъпна група изкупува от болници и аптеки лекарства, закупени от Здравната каса, които след това са препродавани на няколко пъти по-висока цена в държави от Западна Европа. Междувременно продължават да излизат подробности за престъпната дейност на групата. Сириец е организатор на схемата с незаконен износ на лекарства в чужбина. Той е задържан при вчерашната операция на ГДБОП. Престъпната група е работила с лекари от много болници в страната, сочат данни на разследващите. Сред тях има и директор на лечебно заведение. Той е бил засечен при разследването да носи кашон с лекарства, изписани само по документи на болни, съобщава БНР. Схемата на престъпната група е била да изписват лекарства, но вместо да ги дават на болните, лекарите са ги изнасяли от лечебните заведения. След това медикаментите са преопаковани в склад и изнасяни наново в чужбина. Болниците са били единият вариант за набавяне на лекарства. При другият скъпите препарати за деца и онкоболни са били изваждани от аптеки. По документи медикаментите са изписвани на конкретни хора. Една трета от населението на България живее в София, Варна и Пловдив. 181 са обезлюдените селища, а застаряването е ключовият процес на демографската ситуация в България. Това заяви Христина Христова, съветник по социалната политика в Министерския съвет и бивш социален министър. По думите на Христова, три демографски процеса определят демографската ситуация – раждаемост, смъртност и миграция. И трите са неблагоприятни в момента, посочи тя. Според статистиката, намаляването на населението е с около 48-50 хиляди души годишно, което е равно на един среден български град. Оказва се, че явлението не е уникално за България. Това е тенденция в целия Европейски съюз. По раждаемост сме равни на Гърция, Швейцария, Малта, има дори по-силни икономики с по-ниска раждаемост в момента, каза още Христова. При нас проблемът е, че намаляването на населението се съпровожда с процес на застаряване, което натоварва всички системи – образование, здравеопазване и други. Половината от напускащите страната са млади хора, които биха дали добър естествен прираст, стана ясно още от думите на експерта. Числата сочат, че през 2001 година на 100 души, излизащи в пенсия, са постъпвали 124 души на пазара на труда. Преди година на 100 излизащи постъпват 63-ма. От 1986 година сме с отрицателен естествен прираст, а жените в детеродна възраст ще намалят с половин милион до 2030 година, каза още Христова. Според статистиката у нас има много аборти и двойки с фертилни проблеми. Явиха се нови форми на семейство, хората вече не сключват брак официално, но тези партньорства са малко по-нетрайни и може да се отрази на качеството на живот на детето, допълни Христина Христова и посъветва, че е добре съвместното съжителство да се уреди законово и хората да се възползват от права. 33-годишен велосипедист почина след катастрофа в Приморско. Мъжът бил блъснат от лек автомобил, съобщиха от областната дирекция на Министерство на вътрешните работи в Бургас. Жертвата издъхнала в болницата, където била настанена след инцидента. Ударът станал на 3 декември около 12 часа и 20 минути на обяд. Колата с пернишка регистрация блъска 33-годишният мъж на около 30 метра след кръстовището с улица Азине в посока пътя Царево-Бургас. 59-годишният водач на автомобил от София навлиза в лентата за насрещно движение и удря насрещно движещия се велосипедист. След инцидента водачът на колата напуска местопроизшествието с цел да се укрие. Той обаче бива открит в двора на почивна база 2 часа по-късно. Тестване с дрегер за употреба на алкохол, като апаратът отчел 2,22 промила. Взета му е кръв за химичен анализ. Екип на отдела на криминална полиция към областната дирекция в Бургас извърши оглед на мястото на катастрофата. Работата по случая продължава. Стикери с надпис „Паркирал си неправилно“ бяха разлепени на предните стъкла на автомобили, чието шофьори са спрели на инвалидни места в столицата.
Снимките на колите бяха публикувани във Facebook групата Забелязано София, в която много столичани качват кадри с нередности. Неизвестните автори на акцията са написали на стикерите още хаштаг равен достъп. Тя се провежда по повод 3 декември, Международния ден на хората с увреждания. 44-годишна софиянка е задържана в столичния ЖК Младост. 1300 хапчета екстази съобщиха от пресцентъра на МВР. Специализираната полицейска операция е реализирана в събота от служители на сектор наркотици в Главна дирекция Национална полиция. В действията, осъществени под надзора на Софийската градска прокуратура, са участвали и служители на секторите издирване и разследване на главната дирекция. В хода на предприетите действия на паркинга на голямата търговска верига в квартал Младост, в дамската чанта на 44-годишната жена били открити два плика с 1300 хапчета екстази. По случай е образувано досъдебно производство за разпространение на наркотици. С постановление на прокуратурата, дилърката е задържана за срок от 72 часа, след като е повдигнато обвинение. Сирийската армия показа арсенал от оръжия, намерени в районите Ал-Ашар, Субейхан и Салихия в югоизточната част на провинция Дейр-Езор. Видеоклипът с въпросните оръжия е публикуван в YouTube в канала на сирийската държавна новинарска агенция САНА. Сирийските военни са иззели няколко хиляди единици стрелково оръжие, записи от варели за противовъздушни зенитни установки, голямокалибрени картечници и други. Освен това са били заловени няколко камиона с артилерийски оръдия. По-рано беше съобщено, че сред оръжията, намерени в складовете на терористите, е имало такива произведени в САЩ и Европа. През октомври представители на сирийската армия разкриха, че са открили в град Меядин оръжие от Белгия, Великобритания и Израел. Както отбелязват сирийските военни, в радикалните елементи попадат оръжия, закупени по програмите на Пентагона в помощ на съюзниците на САЩ. 6 бомбардировача Ту-22МЗ, излетели от територията на Руската федерация, са нанесли групов авиоудар по обекти на терористичната групировка Ислямска държава, югоизточно от сирийския град Дейр-Езор. Стратегическите бомбардировачи са ударили складове с боеприпаси, струпване на техника и крепости на терористите. От Руското министерство на отбраната уточняват, че изтребители Су-30СМ от авиобаза Хмеймим са осигурявали прикритие на бомбардировачите. След изпълнение на бойната задача, руските самолети са се върнали на летището, добавят от ведомството. Северна Корея разкритикува остро Съединените щати и Южна Корея като подстрекатели към война заради тяхното най-голямо съвместно военно-въздушно учение в историята, подчертавайки, че това може да предизвика ядерна война, съобщава Франс Прес. Коментарите от страна на Корейската народно-демократична република дойдоха след като съветникът по национална сигурност на американския президент Доналд Тръмп, Хърбърт Макмастър, предупреди за нарастващата възможност за война със Северна Корея. Петдневните военни учения под надслов «Бдителен аз», в който участие ще вземат около 230 бойни самолета, включително 6 изтребителя тип Стелт F-22, започват 5 дни, след като Корейската народно-демократична република изстреля тестово междуконтинентална балистична ракета. Очаква се общият брой на военните, участващи в учението, най-вече от американската морска пехота и флот, да надхвърли 12 000 души. Участващите летателни апарати ще оперират от общо 8 летища на САЩ и Южна Корея в региона на полуострова. Официозната преса в Северна Корея разкритикува военното учение. Това е открита пълномащабна провокация срещу Корейската народно-демократична република, която може да доведе до ядрена война във всеки момент, се казва в редакционна статия на официоза на Работническата партия. Американските и южнокорейските подстрекатели към война ще бъдат добре посъветвани да имат предвид, че военното им учение, насочено срещу Корейската народно-демократична република, ще бъде толкова глупаво, колкото акт, ускоряващ тяхното самоунищожение, се подчертава още в редакционния материал. Статията беше публикувана ден след като Външното министерство на Пхеньян обвини администрацията на Тръмп, че си проси ядрена война, провеждайки безразсъдни въздушни учения. Макмастър посочи, че възможността за война със Северна Корея нараства с всеки изминал ден.
Япония и Южна Корея, които Съединените щати се опитват да въвлекат в провокацията около Северна Корея, ще са първите жертви в случай на война на Корейския полуостров. Това заяви руският външен министър Сергей Лавров. Осъждайки ракетно-ядрените авантюри на Пхеньян, ние не можем да не осъдим и провокационното поведение на нашите американски колеги. За огромно съжаление, те се опитват да въвлекат в същата посока и японците, и южнокорейците, които, както вие казахте, ще станат първите жертви в случай на началото на война на Корейският полуостров, каза Лавров в интервю за беларуски телевизионен канал. Имаше намек, че ситуацията, ако паузата, която възникна по естествен път в процеса на американско-южнокорейските учения, не бъде използвана от Пхеньян, също да не нарушава спокойствието, че би могло да се създадат условия за началото на някакъв диалог, отбеляза Лавров. Руският външен министър каза още, че Москва е работила с Пхеньян. Представете си, че две седмици, след като американците са ни пратили сигнал, те обявяват за извънредни учения. Тоест, не през пролета, а през октомври. След това през ноември. Сега обявиха за поредните учения през декември. Има усещане, че те специално провокират Ким Чен Ун, за да не издържи той през паузата, а да се подаде на техните провокации, предполага Лавров. Началникът на стратегическо командване на въздушните сили на Съединените щати, генерал Джон Хейтън, е заявил, че Русия и Китай разработват оръжие, насочено срещу военните обекти на Съединените щати в космоса. Това съобщава на сайта си Пентагонът. По думите на генерал Хейтън, Москва и Пекин повече от 20 години следят какво правят американците и не се крият. Те проектират оръжие, изпитват оръжие, което се базира на Земята и работи в космоса. Лазерно оръжие, заяви генералът по време на изказването си на форум по отбраната в Калифорния. Хейтън подкрепи идеята да се оборудват спътници със средствата на отбраната и призна, че сега няма правила за използване на въоръжение в случай на възникване на конфликт в космоса. Също така генералът отбеляза необходимостта от създаване на международни норми в тази сфера. По време на срещата на високо равнище на БРИКС през септември, Русия и Китай представиха обновен проект на договор, с който да се предотврати разполагането на оръжие в космоса. В него двете държави заявяват, че космическото пространство трябва да е свободно за изследвания и да се използва от всички държави за мирни цели на основание принципа на равенство в съответствие с нормите на международното право. На 4 декември започва дълъг низ от хубави и тачени зимни празници. Днес Православната църква почита паметта на великомъченица Варвара. Света Варвара е живяла по времето на император Максимиан в град Илиопол. Заради вярата си в Бога, тя умира в мъки от ръката на собствения си баща. В православието тя се смята за покровителка на починалите от внезапна смърт, които са нямали време да се покаят и пречистят, както и на миньорите и на военните. Широко разпространено е поверието, че Света Варвара е покровителка на детските болести. За здраве жените месят пресни погачи, приготвят и обредно вариво и го раздават с мед по махалата. Момичетата се надпреварват, коя първа ще раздаде погачите си. Прието е, че която спечели, ще се омъжи първа през годината. На днешния ден имен ден празнуват Варвара, Варя, Варадин. Това бяха и по-важните новини до този час. Вие, уважаеми зрители, останете с програмата на телевизия Алфа. Не забравяйте, точно в 18 часа започва Държавата днес, 18.30. Предаването на жълтите павета с водещи Вили Николов. От мен и целият екип, лек и спокоен ден.